път. Ще има ли големи задръствания? Къде да внимаваме? Сега с актуална информация включваме Вероника Димитрова. Добро утро! Добро утро! Днес е изключително спокойно в София, но както знаете, утре е първия работен ден между Коледа и Нова година. Затова сега ще си говорим с Любомир Костадинов, който е заместник началник на отдел пътна полиция в СДВР. Добро утро! Добро утро и честита Коледа на вас и на всички зрители родноводни. Много здраве пожелавам на абсолютно всички. Честита Коледа и на вас. Утре очаква ли се софиянци да се прибърат или по-скоро очаквате да са слели почивните си? Ами, мисля, че повечето хора ще следят почивните дни, които са два дена само работни четвъртък и петък, но все пак ние имаме готовност да посрещнем хората, които са решили да се върнат и са на работа на 27-28. Имаме изградена организация за посрещането и с помощта на Столична община, която изгради, както знаете, Центъра за трафик и контрол на движението, ще се опитаме да прибереме хората, които са на работа утре. Казахте, че на излизане от София не са се получили тапи този път. Точно така. Значи това, което наблюдавах тези два дни, 21-22, нямаше такова масово излизане, както до сега празниците с получаване на тапи, най-вече на кръстовището Цариградско Павел Красов и горе Горубляне и около връзното. Просто нормално се изтегляше движението и нямаше нужда от наша намеса. Това, което констатирахме. Хората са тръгнали по-рано? Ми, възможно е да са тръгнали по-рано, възможно е да са слели тези два дни, да са си направили разчет на времето, тъй като са доста дни се събират. Просто в тези 3-4 дни, 22, 23 и 24, да са излезнали, да се разтеглял така трафика на автомобили. Най-големия наплив на прибиращи очаквате на кога? 2 и 7? Ами, ако всичко това, което се чува и говори, се очаква най-големия наплив да бъде на 1 и на 7, когато свършва и ваканцията за децата. Но пак повтарям, ние имаме готовност и днеска имаме екипи, които ще излезнат след около 1 час и ще поемат направленията на входно-изходните магистрали. По магистралите има вече излезнали автомобили, които получаваме от тях информация за трафика. На Пернишко вече имаме готовност 11.30 с агенция Пътна инфраструктура. Ще изградиме реверс, който ще помогне на прибиращите се от това направление към София, магистрала Люлин. Така че предполагам, че тези, които ще си дойдат, ще успеем да ги посрещнем така нормално. Кои часове препоръчвате хората да се приберат, за да не попаднат в тапите? Еми, според мен е най-доброто време за пътуване така е 10-16.30, защото след това започва сумрака, който е така най-неблагоприятен за пътуване. Това е едно добро време за прибиране на хората, които искат да пътуват. И пак тези, които искат да пътуват, желателно да бъдат добре отпочинали, да не са били докъсно на хубава трапеза, да не са употребявали алкохол, за да може да им бъде по-лесно и по-приятно пътуването. Правили сте проверки, както обичайно, разбира се, какво констатирахте през последните дни като нарушение? Ами да, проверки правихме и ще продължаваме да правиме. Ами алкохол. Излиза алкохол, верно не в големи количества. И другото, което ни направи впечатление тези 3-4 дни, е доста фалшиви годишни технически прегледи, които поне за сега нашите проверки показват, че не са минали автомобилите на преглед. Кой е виновен случай? Сега кой е виновен, това не мога да ви кажа. Пунктовете кой е или? И ми ще видим в системата вече първия работен ден на автомобилна администрация какво ще покаже и тогава може да се правят изводи. Значи това констатираме в нашата система, че автомобила не е регистриран като годишен технически преглед. Масово ли или единични случаи? Ами да ви кажа честно, доста често става. Не мога да кажа, че е масово, но доста често го забелязваме като нарушение, което се получава последните месеци. А са затегнати мерките в техническите пунктове? Би трябвало да са затегнати, поне така е. Така трябва да са нещата. Да кажем за санкциите пак, тези нарушения. Ами санкциите вече ще се определят допълнително, като се установи вината. Нали? Пак ви казвам, ще видим за какво идва речи. Ще се годишни технически преглед, спира се автомобила от движение, вече съобразно това за какво сме го спрели, ще се налага глоба. До отстраняване съответно на причината за спирането. Казахте, пили, употребили наркотици, имаше ли такива случаи? Не, наркотици не сме засекли до днеска, дано да не засичаме, но и това навлиза масово при нас. Значи тук последния месец доста млади хора засичаме с употреба на упойващи вещества, което според мен никак не е добре.
Пак да кажем, оборудването на автомобила, всеки път го повтарям, но и този, да не пропуснем, важно. Ами оборудването на автомобила си стандартно. Аптечка, триъгълник, жълти жилетки. Ако хората пътуват по планините, нямам представа каква е прогнозата в момента. Хубаво, желателно да имат оборудване, верига или лопатка, ако някъде закъсат. Но резервна гума, нали, за автомобилите, които имат такива, която да бъде изправна. Всичко друго, топли дрехи, вода и бензин най-вече, и гориво, заредени до край. Направи ми впечатление, аз като пътувах, че се следеше изключително внимателно за това тировете да бъдат спрейни. Значи тировете ги спираме. Днеска пак имаме изградена организация 14.00 да се започне спирането на тировете. Лошото е, че доста трудности се срещаме и неподчинение на водачите, доста разправи нашите служители. Явно, че това е труден процес, който ще трябва да налагаме на водачите да го изпълняват. Заповедта на АПИ казват ни, че не била стигнала до фирмите, но справяме се, няма проблем. Само въпрос стои. Да припомня на финала само затворените участъци за ремонт и най-опасните пътища. Не е излишно да ги припомним. И той човек е от столичната дирекция на вътрешните работи. Така е, но аз мога да ги кажа, просто въпросът е добре. Не, няма. Нямаме. Имаме затворени. Аз сутринта съм се обадил в нашата дежурна, нямаме подадени затворени участъци. Единственият проблем, който може би да се получи, ако се натовари движение, това е, знаете, магистрала Хемус. Между тунелите и ремонта, където се извършва на моста, там се получава едно натоварване, което на наша територия, на София, вече си се разпръскват автомобилите, няма проблем. Също искам да пропоръча хората да бъдат и с хубави гуми. Това са неща, които виждате времето какво е. Може да има заледени участъци, да се внимава много при карането и влизането в такива участъци, за да може да не се получават инциденти с неприятен край. Добре, много смятам полезна информация за нашите зрители. Да, съветите са винаги ценни в такива моменти. Най-важно, наистина, не ставите от маса изпълни чаши, за да се качите в колата и да се приберете или да се придвижите от едно място на друго. Много